Ние сме партия с морал, искаме отново управлението, защото можем да го правим по-добре от другите. Това каза по време на предизборна среща за жителите на Ямбол и региона председателят на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов. Лидерът на формацията припомни досегашните успехи в управлението на страната в неговите два мандата и постави фокус върху новата програма за управление, която предлага реални решения. В този документ няма нито едно обещание, нито една цифра, която да е различна от това, което сме правили. Това трябва да го казвате и да го знаете. Минимална, средна работна заплата, брутен вътрешен продукт. Всичко това е на базата на направеното до сега. Ние оставихме бюджета, тръгвайки си, с 880 милиона излишък. Само за януари. Ето ви парите за следващата година за учителите, аз съм ги подсигурил заедно с колегите. Те са изкарани. Сега за Великден, благодарение на нашата работа са тези добавки, които дава служебното правителство. Те не са ги събрали сега. Ние ги събирахме от контрабандистите, от всички, заедно с прокурорите, приходните агенции, полицията, ДАНС. Две години. Над 4 милиарда и 700 милиона събрахме повече приходи, вместо да отидат по разни джобове. И това никой не може да ни го отрече. По време на предизборната среща в спортна зала Диана бяха представени кандидатите за народни представители от Ямболската листа на ГЕРБ. Хора с доказани професионални качества и авторитет в града, водени от специалиста по дентална медицина доктор Юлиан Папашимов. За да подкрепите кандидатите за народни представители на партия ГЕРБ, гласувайте с номер 11 в интегралната бюлетина.